Децата ви стоят на телефон с голяма част от деня, нали? И това е проблем за вас. Това е една от причините, поради която създадах работилницата за поставки от Екосмола. Поне за малко да ги махнем от екраните. Моето дете също стои на телефона. Не винаги имаме времето и възможността да им предоставим различни разнообразни дейности, които да ги занимават. Това е и причината, поради която създадах Alice Creations и изживяването, което предоставя работилницата за Екосмола. Има различни изследвания, които показват каква вреда носи това на детското развитие. Това е другото решение на проблема. Направи си сам кутията за поставка от Екосмола, като вие харесвате формата. Кутията е подходяща за подарък, за различни поводи. Тя е предварително претеглена за ваше улеснение. Един пакет е една поставчица, два пакета, две поставчици. Една силиконова форма има във всяка една кутия. Има опътване, разбира се, баркалки. Тези са за смолата, а малките за боята. 6 цвята бои по избор. Тези бои са специални на производителя на Екосмола. Е найлонка за златно фолио или холограмен брокат, като вие си избирате какво. Имаме мерителна чашка с фолио, силиконови кръчета и вакса. Благодарствена картичка и визитка с ръчице подарък, направено от Екосмола. Може да си го ароматизирате. Едно стикерче подарък и затваряме кутията. Тази кутия е подходяща за най-различни поводи. Може да спечелите и 10% отстъпка, ако споделите творението си.